Днес, на 1 ноември, празнуваме Денят на Словото, Денят на нашите народни будители. Има хора, които не оставят следи в пясъка, а в съзнанието на народа. Научиха ни да мислим, да вярваме и да обичаме чрез буквите, чрез книгите и чрез словата. Те не са търсили слава, а мисъл и не са живяли за себе си, а за България. Те са хората, които са ни събудили за светлина, знание и свобода. Нашите книжовници, които чрез тях запазиха словото на българската реч живо. Паисий, Софроний, Левски, Ботев, Вазов, всички учители, свещеници, книжовници, които са запазили българското слово и до ден днешен живо. Благодарение на тях ние знаем, че будителите не са герои от миналото, а всъщност те дори не са и герои. Олицетворение на българското сърце. Будител е всеки, който и до ден днешен пази истината, духа, словото, добротата на българското сърце. Честит празник, българи!